Уважаеми дами и господа, това е Биг Бенда на Българското национално радио. Благодаря ви. Благодаря ви. Солистите в тази пиеса бяха Мартин Ташев тромпет, Петър Момчев алтсаксофон. Искам да ви питам, харесаха ли ви? Да, и на мен ми харесаха. А знаете ли, една от причините, за да ви харесат тези солисти, една от много важните причини, освен това, че те са прекрасни музиканти, но те като са били на една определена възраст, са имали учител. И този учител е тук сред нас. Дами и господа! Симеон Щерев! Е професор, учител, преподавател. Учител е най-хубавата дума. Най-хубавата. Ами учи ги, ами как? Да? Всъщност, моята пък лична история е, че аз не съм бил негов ученик в академията, обаче съм бил негов ученик още от годините след като си отбих редовната военна служба, тъй като имах огромната чест, вдъхновение да бъда с него в неговата група толкова години. Така че аз съм негов ученик малко по-индиректно. Но това също е едно голямо училище и аз съм сигурен, че страшно много са музикантите, които са били такива негови ученици. Затова ние искаме тази вечер да посветим този концерт на Банана. Позволявам си така да ти кажа. Като освен всичко друго, пиесите, всички пиеси, които ще изсвирим, са написани от него и са аранжирани от него с едно изключение. Ще ви го съобща, като дойде в момента.
Следващата пиеса, която ще изсвирим, се казва До минор в кварти. Искам да обърнете внимание на екрана, където ще видим един филм на Дора Винарова, който през 1967 година печели Сребърна роза на кинофестивала във Варна.
Това е една музикална импресия за култовата група Jazz Focus 65 и всъщност представлява май един от първите видеоклипове. Thank you.
Трябва да благодарим на Българската национална филмотека за предоставянето на този материал. Това са наистина ценни неща, които гледам, че качеството не е много добро. Не знам, има ли го вече в малко по-добро изчистено качество. Дами и господа, сега е време да поканим нашия гост да изсвири нещо, защото, както знаете, той е много добър в това. Неговата пиеса „Съмнения“. Тази известна българска народна песен „Полегна на Тодора“, ще ви разкажа един случай, който е свързан с Българското национално радио. Тогава директор беше Богомил Нонев и те ни предложиха да ни назначат тук да сключиме договор да правиме записи. И „Полегна на Тодора“ беше хитово парче. И един ден той решил... В хотел Ропотамо се събираше политбюро да заседава. Политбюро на БКП. Не на християн... Какъв съюз беше? Някакъв. И той решава да изсвириме на бащата на нацията тогава и цялото политбюро „Полегна на Тодора“. И ние отиваме там, обаче барабаниста го няма. Закъснява и бащата, татко, тато, както му вика народа. Какво става, Богомиле? Сега няма го и става гаф. И тогава тато каза: „Абе, тая Тодора полегна, па заспа.“
Тези случаи не бяха толкова чести, но това беше много интересно, което каза той. Коя песен сега свириме? Аз не очаквах, че Антони е включил само мои пиеси в този концерт. Това не го очаквах, той не беше ме предупредил. Аз съм диригент, имам право да си решавам. Да, да, да. Той е шефа. Thank you.
почивка. Той пак ще дойде. Пиесата с невероятното име Махни се!
сега господин Щерев, ако обичате да изсвирим още една пиеса, която вие сте написал. Расти Боре. Расти Боре. Историята на тази пиеса е следната. Това е една песен, в която една мъжка група в Банско я пее. И на мен страшно ми хареса. И се свързах с тях, чух я как те я пеят и я аранжирах. И я включих в един мой компакт диск, който е авторски. И там свириме заедно с Теодоси Спасов, двамата. Той и аз свириме темата и импровизираме. После тази пиеса с Антония и свирихме в Париж. И сега я направих за Биг Бенда. Аз се надявам, че ще ви хареса. И в Дъблин я свирихме. И в Дъблин. А, в Дъблин. В коя беше тази държава? Чакай, какво ще да кажа, бе? Че ще изсвириш на алто във флейта си. А, да, на алто във флейта ще изсвира. А, и тази мъжка група, която е много, много хубаво пееха, страхотно, аз един път ги изкарах на фестивала в Банско на сцената. Те я изпяха в оригинал и след това ние я изсвирихме в моята обработка, в джазов стил, разбира се, без да променяме автентичността на самата мелодия и на характера на фолк песента. Това е истинска фолк песен от Банско. Тя е... И после, когато те момчета, да, от Банско, те пееха в механите и аз като влеза в някоя механа и те като ме видят, я запяваха. И беше много вълнуващо. После ги намериха една сутрин в църквата да пеят. Те пееха наредени така, нали? Знаете как се нареда? И ме извикаха при тях. И аз се включих и поне чета нотих много добре. Нали съм образован? Ебе, има образовани, дето не могат да ги четат много. И почнах да пея с тях в църквата. Текста също. И беше много интересно. И така станахме приятели. Това е историята на тази песен. А тя е на социално-битово-сексуална основа. Той, младежа, чака Бора да порасне, да се качи горе и да наднича през оградата в двора на неговото либе. Това е текста. И е много интересно, много приятно. Айде, сега трябва да изсвирим, е много хубаво. Strahotno.
сега ще помоля Антони да изсвириме една музика, която никога не сме свирили досега. И ние... Да, да. И ние не знаем какво ще изсвирим в момента. Но това можем да го направим и то много добре. Защото умеем да се следиме един друг. Това знаете ли колко е важно? Така е и в живота. Ако хората се следят един друг, те ще се разбират много лесно. А ние се разбираме с него. Така че сега ще ви свирим нещо, което ние никога не можем повече да повторим. Това ще бъде един подарък от нас за вас. Аз не зная какво ще свирим. И той не знае. Как да завършим. Тони, след тази бананова овертюра, какво остава, освен да покана на сцената най-старите приятели на Банана тук? Елате, момчета, заповядайте, Доби, Панчо, не се срамувайте. Бошката Йонов. Имаме за теб една малка изненада. Ще ти я връчи професор Божидар Йонов, който във всъщност се нарисува, ти ще я видиш последен.
Ето този малък спомен искаме да ти връчим. Божидар Йонов е направи специално за теб. Обелихме един банан. Ето това си ти. А това е една малка част от вторничката група. Това са много старите приятели на Монката, които години наред се събираха. Няма да издавам в кои кръчми, но обикновено във вторник. Режисьора Панчо Цанков, документалиста, всъщност знае най-много неща и той преди малко ми почушна. Банана обичаше едно стихотворение. Помниш ли сега да го кажеш, да не се изложи? Ела тук. Сам, че той го е забравил. Добър вечер на всички. Много съм радостен и щастлив, че съм тук между съвременици на Банана, които оценяват неговото изкуство и, разбира се, изкуството на господин Дончев и на оркестъра. Но искам да кажа, че не само неговите съвременици го оценяват. Вчера, оня ден разхождайки се, минах покрай едно училище и видях един надпис, който искам да споделя за секунди с вас. Там пишеше: мила моя мамо, направи програма да стана като банана. Талантлив, работлив и, разбира се, красив. Да си жив и здрав. Много е трудно, но ето ти си го постигнал. Ако беше лесно, всички щех се да сте банани сега. И ще ви кажа нещо, което не пише в програмките. Това, което не знаете за професор Симеон Щерев, е, че той е един уникален майстор в кухнята и неговата шкембе чорба и въобще абсолютно всички неща, които умее да прави, също си заслужава да бъдат опитани. Не знам къде и как, но бъди жив и здрав, да ни храниш така с твоите специалитети и духовни, и в буквалния смисъл на думата. Благодаря много. На добър час. Караме без ноти. Сега какво свириме? Ще свириме. Трябва да кажа и хората да чуят. Сега ще свириме една култова пиеса негова, която се казва Плетеница. А, без мен ще я свирим. Без теб.
Благодаря ви. Венци Благоев, тромпет. И Дудук. Да, тема на Дудук. Димитър Льолев, тенор саксофон. Пак ще си позволя да кажа, че тези музиканти ги има, защото го има и него. Тези неща трябва да се казват, защото ние, особено в нашата мила родина, малко някак си забравяме причината и следствията. А сега искам да поканя отново Симеон да изсвириме една изключителна негова пиеса, която се казва Спомен, в прекрасен аранжимент на нашия приятел Васил Спасов. Thank you.
Благодаря на оркестъра и на Антонио Дончев за прекрасното изпълнение и за много хубавия аранжимент на Васил Спасов. Като орган звучат. Уважаеми дами и господа, изключително съм щастлив, че бяхме заедно тази вечер. Това са вечерите, които са наистина специални. И предстои да изсвирим последната пиеса, която също е написана от Банана и се казва Хърби Рок. Сещате се на кого е посветен? На Чик Къри. Thank you.
Благодарим много, дами и господа! На Биг Бенда и Антонио Дончев, на ръководството на радиото също, които ни направиха този концерт, който е наш общ концерт, фактически. И много се радвам, че вие бяхте тук. Радиото също има нещо за тебе. Радиото има също нещо за тебе. Защото ти дълги години си бил тук, така че... 20? Да. Ще се видим на 85-та.